тя се превърна в сексуална рубиня заради дългове. Две семейства можеха да останат на улицата. Продава плата си по 18 часа денонощи. Трябваше да приемам ежедневно между 15 и 25 до 30 човека. 8 години без почивен ден. С нож щеше да ме дире, да свали кожата от тялото ми. Спечели за сводника си над 1 милион евро. Изкарвала съм между 1000 и 2000 евро на ден. И се превърна в защитен свидетел на холандската полиция, за да оцелее и започне нов живот. В момента, в който бях свободна, не знаех какво да правя с тази свобода.